Здравейте! Аз съм Вики и ще ви разкажа как да стартирате бизнес с помощта на Business Booster, онлайн платформата на Българска банка за развитие, която работи в полза на вашия успех. Започнете с ефективно и атрактивно решение на даден проблем и го превърнете в достъпен продукт или услуга. Когато сте готови с бизнес идеята, проучете пазара, съберете информация за цените, незаетите ниши и най-вече за конкурентите си. Вашето предложение трябва да се отличава от техните и да отговаря на интересите и нуждите на потенциалните ви клиенти. Внимание! Следва важен момент – изборът на структура и правна форма на бъдещата ви фирма. Можете да регистрирате АД, ЕТ или ЕООД, например. Но имайте предвид, че дружеството с ограничена отговорност е подходящ вариант за стартиращ бизнес, защото така личните ви финанси са отделно от фирмените. Самата регистрация е свързана с откриване на набирателна сметка в предпочитаната от вас банка и попълване на формуляри, които може да откриете в нашата библиотека. Докато вписването в търговския регистър стане факт, планирайте онлайн комуникацията си, създайте практичен уебсайт и подгответе съдържание за социалните мрежи. Независимо колко добре тръгне бизнесът ви, постарайте се да сте винаги в час с новостите във вашия сегмент посредством срещи с ментори, дискусии с колеги и специализирани курсове. Направете смело първата стъпка. Аз ще бъда до вас и ще ви насочвам. До скоро!